Привет на всички! Днес ще си умесим един много вкусен, бърз и лесен хляб. За целта са ни нужни само няколко съставки. Ето тук имам 300 мл хладка вода. Много е важно водата да не е много студена или много топла, иначе маята няма да се активира. Ето тук имам 500 грама брашно, което брашно е тип 500, т.е. предназначено за хлебопекарски изделия. И тук имам мая, суха мая, предназначена за половин килограм брашно. Обикновено, когато си купуваме мая, си я купуваме в пакетче и тя е предназначена за 1 кг брашно. Просто разделете пакетчето на две. Тук имаме една малка щипка захар, която ще добавим към маята и хладката вода. И разбира се, една чайна лъжичка сол. Това бяха съставките. Нека да започваме. Най-напред към хладката вода си добавих маята и захарта, като ще разбъркам хубаво и ще оставя настрани за 5 минути, докато маята шупне. Ето тук към брашното добавих чайната лъжичка сол и сега чакаме маята да шупне и да я добавим. Разбърках брашното и солта, както виждаме маята вече е готова и започваме лека по лека да добавяме. Добавяме малко от течността и лека по лека започваме да бъркаме течността заедно с брашното. Продължаваме леко да си добавяме от течността и така докато се получи еднородна смес. След около 30 секунди бъркане, ето така се получава сместа. Ще си поръсим малко брашно върху плота и започваме да месим. Поръсих си плота с малко брашно и започваме да си месим тестото. Ще го меся за около 10 на 15 минути, като постепенно си добавям брашно. След 10 минути месене, така изглежда нашето тесто. Още 2-3 минутки и ще е готово. Добавям си малко мазнина към купичката, като я намазвам. И готовото тесто месеното си го слагам. И покривам го с кърпа или с прозрачно фолио и го оставям за около 2 часа да втаса. Ето така трябва да изглежда нашето тесто след 2 часа втасване. Както виждате, доста се надул. Сега това, което ще направим е да извадим тестото от купата, да изкараме излишния въздух от него. Както виждате, има доста въздух. И изкарах излишния въздух от тестото, оформих си го, като се помъчих да го завия хубаво и да не оставям никакви пролуки тук долу. Ето това е моята формичка за хляб. Оставям тестото да втаса поне 30 минути и след това го пека за около 30 минути на 210 градуса. Слагам си тестото в една тавичка, покривам го с кърпа, намазвам хубаво тавичката с олио, за да може когато е изпечено да не е залепнало, и това е. Ето така трябва да изглежда нашия хляб след около още 30 минути втасване. Фурната е предварително загрята на 210 градуса за 30 минути. Ето това е финалният резултат от нашият хляб. Клипът ви е допаднал и искате да ме подкрепите, ми дайте палец нагоре и се абонирайте за канала ми, където ще откриете много вкусни и интересни рецепти. Също така можете да ми последвате във Facebook и Instagram. Ще се радвам да прочета вашите мнения, препоръки и забележки отдолу в коментарите. Благодаря ви!